Горещо ли те? Горещо. Не ти ли е студено така? Не, бе, за здраве го правя. Вече близо 70 часа само. От колко време го правиш така? От много година. Всяка зима ли? Сега 5-та година. На колко години си? 66. Браво на тебе. Вчера му снимаха по телевизията. Така ли? По коя телевизия? Хасковската. Сега и аз те снимам. Ще пусна във фейса. Но те колко пъти му въртят. Така ли? Как се казваш? Христо. Христо. Христо на 66. И по интернет въртяха, ето още там бях. Да? Да не работи да бърти. Тая пътека какво ще я правиш? Цялата ли ще е картичко? Цялата. Аз вчера как чиста. Он е тротуара го чиста всичко. Ама не... Видиш, на черно аз съм. Това да не записва и Браво на тебе. звука. Кмета нещо не си върши работа, май. Ами, кмета не съм го срещнал. Не си го срещнал? Не съм го виждал. И поне тази фирма общинска. Да. Една премия да ми дадат, това стига. Трябва да кажем на кмета, да вземе решение. Еми тази техничка тук ме видя, сам се смее и нищо. Добре, Христа. Аз на колко хора ангажирам да бе редовно. До пазара съм го чистил до път.